чисто сте, дай! Ти, праведна ли си? Да, Господи, аз винаги почитах съботния ден. Не върших работа и четях Словото. Искам да минат дните й. Махнете се, вие неверници! Ти, праведна ли си? Да, Господи, ходех на църква, почитах съботния ден. Молех се всеки ден, ходех на църква. Искам да видя делата й. Така, брат, нещо мога да тебе? Да, мам, тук ти най-много виж какво правиш. Братчета, нашите готино ги мразят. Ще ви купуват. Значи да си ги купували бе сигурно 2-3 седмици вече, направо много ги правят. Ти, праведен ли си? Да, Господи, ходех на църква, молех се, Господи, за семейството. Никога не съм убивал, никога не съм крал, никога... Искам да видя дните му. Кафана за гъда. Погледни какъв си, бе, сутагет. Толкова си таланти, бати си казах от тебе. Лекар си пишан, бе. За нищо не ставаш, бе. Изо. Кой се убивайка, бе? Апарат. Махнете се! Не ви познавам! Не, Господи! Моля ти се, не, Господи! Моля ти се, Господи, не! Никога! Господи, моля ти се! Никога! Ти, праведен ли си? Да, Господи, Господи, аз никога не съм болствал, винаги съм ходил на църква и съм помагал на бедните. Искам да видя дните му. Ти, праведна ли си? Да, Боже, аз съм праведна, никога не съм крала, винаги съм спазвала Твоите заповеди. Искам да видя делата й. Много неща имате, много интересни. Реклама. Може да си искате да пробвам тази, която е в бяло, обаче ти май пише хиксе, още може ли по-малко да внесе? Да, може. Махнете се! Вие неверници! Рози пишни!
Ти праведна ли си? Да, Господи. Аз винаги казвам истината. От малко ходя на църква и вярвам в Христос. Винаги спазвам Твоите заповеди. Искам да видя делата й. Да ти се притварят по устана. Намираме правилата 13 заплата от работата и ми даде да си направя подарък, коледен, да си купи новия iPhone 16 Pro Max. Не, много приятно, вярно, че ме казах право. Като чух много съм щастлива, аз много човек исках да си взема този телефон. Много съм щастлива. Той не знае нищо. Ти праведна ли си? Да, Господи. Ходя на църква от малка и пея в хвалението и следвам Твоите заповеди. Искам да видя дните й. И това време бях в мола, много дрехи, но видях се. Да, виждам много хубави човек, искам твоите дрехи. А къщата ви, човек, знали, подобите. Махнете се! Вие неверници! Господи, остана само един. Доведете го и него! Ти праведен ли си? Не, Господи, аз не съм праведен. Грешен съм, Боже. Правил съм всеки грешни работи. Крал съм, убивал съм, прелюбодействал съм и никога не съм правил добри дела, Боже мой. Но повярвам в Твоя Син, повярвам в Неговата жертва и знам, че в Неговата кръв аз съм отмит от всичките му грехове. Искам да видя делата му. Повече от 2000 години. И ще бъда. И след 2000 години. Винаги се ради. Винаги се ради. Или винаги се ради. Винаги се ради. В неговите рани. Вземете и аз ще го спомните с вода. Над малкото си ми бил верен, над многото ще поставя. Влез в царството ми. Господ се обърка. Видяхте ли?